Здравейте, с посвета и у нас в 7. 437 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 4541 PCR теста. Това е около 9,6% от общия брой изследвани за денонощието. Излекувани са 138 души. Настанените в болница са 1033, от които 53 пациенти в интензивни отделения. 11 души са починали през последното денонощие. Националният оперативен щаб отново ще излезе с обобщена информация за разпространението на коронавируса у нас. Брифингът можете да проследите на сайта ни bntnews.bg от 10 часа. В Народното събрание депутатите гласуват ветото на президента върху промените в изборния кодекс. Румен Радев върна за преразглеждане текстовете с мотивите, че паралелното гласуване с машини и бюлетини на практика превръща отчитането на вота ръчно, а това според него дава възможност за манипулация на резултата. Той не е съгласен и с прехвърлянето изцяло на ЦИК отговорността за осигуряване на машини. Ветото на президента беше преодоляно преди ден в правната комисия. А в правната комисия днес се очаква да бъде изслушан единственият кандидат за председател на ЦИК Александър Андреев. Европейският парламент ще гласува днес резолюцията за България, посветена на върховенството на закона и борбата с корупцията. Резолюцията беше в основата на дебата за страната ни, който се проведе в понеделник. Над 40 предложения за изменения на текста бяха предложени и гласувани снощи. Измененията бяха внесени от групите на Европейската народна партия, на консерваторите и реформистите и на либералите. Целта им е от резолюцията да отпаднат текстове, свързани с Истанбулската конвенция, езика на омраза, спрямо ромите и хората с различна сексуална ориентация и констатации, свързани с изборния закон. Предлага се и нов текст, който засяга президента. Очаква се резултатите от гласуването на измененията да станат ясни до обяд. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп се върна към задълженията си в Белия дом седмица, след като даде положителен тест за COVID-19. Тръмп не е имал симптоми повече от 24 часа и не е вдигал температура повече от 4 дни, съобщи личният му лекар Шон Конли. С поредно видеообращение Тръмп заяви, че желае за всички американци лечение, на каквото е бил подложен самия той. От своя страна, съперникът му на изборите Джо Байден посочи, че не е квалифициран да коментира психичното здраве на Тръмп, но отново разкритикува отношението му спрямо пандемията. Това на вашия президент, защото се чувствам страхотно. Чувствам се перфектно. Трагедия е, че президентът се държи, сякаш COVID е нещо, за което не трябва да се тревожим. Когато вече 210 000 души починаха, това е пародия. Още информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и на страницата на Посвета и у нас в Facebook.